обясним идеята каква е. За да стане на нивелче, ще го правим сух пот. Ще тръгнем от тук с 3 санта, където трябваше да се подлага. Тук вече ще е на 0, за да стима разстояние. И вече натам каквото така, имаме две летвички, що годе нивелирани вече. Как ги нивелираме? Една видийка отдолу и една отгоре. После отдолу ще подпъхнем трупченца, да е здраво. И общо взето, право ли вървиме? Право вървиме. И го долу-горе, как се получава? Общо взето, долу-горе ще се случват нещата. Ще е една идея по-добре от както беше. И те, такова трябва да се случи. Равничко. И те. Сега ще подпълваме и те с другите тук. Пак да ви покажа батко как го прави. Едната види отдолу, другата отгоре. По-лесно се нивелира. Айде, ще го видите по-късно. Изглежда дюшемето. Скаричката е направена вече. Вчера, който е видял на лазерчето, 10 санта, 12 някъде отклонение. Ей там вече сме на 0, затова имаме само такива парчета ламинат, за да мога да пестиме и разстояние. Отгоре ще имаме 2 санта шперплат, равно. Ето общо взето какво трябва да се получи. Шперплатчето отгоре, сложено, тук всичко бетон майка. Общо взето, ей го, утре го фиксираме. Първо трябва да се изчисти отдолу, че сме направили малко кочинка, ама какво да правиш? Слагаме другите и редиме ламинатчето. Ако искаш да видиш и финалния резултат, изчакаме да изпием 2 бирички, последвай ме и заповядай утре да го видиш. Живи и здраве!